Здравейте и добре ошли отново в Креативен живот с мен Христо. Подкастът, в който се срещаме с хора, които сами избират по кой път да тръгнат, избират на пътека, избират да живеят по креативния начин и да създадат съдбата си доколкото може сами. Такъв е и Руди, който ми е днес тук на гости. Здрасти. Много ми е драго. Много ми е драго за мен <съща> на първ път да стигна. Стиснем ръцете. Не само виртуално. А, имаме много си говорим с тебе. Обаче нека първо те представя на гостите, ако случайно някой не знае. И със сигурност има много такива. Може да има и такива. Руди или Радослав Радослов е според мен най-познат на вас от бандата Рада или до преди това Руди Дули и Кокушев. Ей, каза го, е. Да. Браво, трябва да стисна ръката. <ръква> Между другото, всеки път не искам... <ръква> Mosquito, всеки път днес роди Руди Дуди. така се случва. Руди Дуди мулен. Ние го направихме такова като скоро поговорка да може да объркваме хората, за да не е случайно да станем известни. Случайно да не станем. да, но освен това, обаче е и фаундър на компания, която се казва Silver Mind Records и която се занимава с дигитална дистрибуция на творчество на други артисти, ако правилно казах. Точно така. И освен това работи на фул тайм, обаче това ще го прочита. <laughs> <laughs> работи в голяма компания, която занимава с търговия на тютюнови изделия, като Commercial Organization Development Manager. Точно така. И освен това, скоро стана и баща. И това е абсолютен факт. И това, ако не са доста-доста неща. Доста ангажименти се. За, за, за менеджмент и за, как да кажа, приоритизиране, да си има човек таскове. Абсолютно. Аз много обичам да говоря на тази тема за продуктивност, как да си оправяме деня и тъна. Ти ще кажеш на хората как се запознахме? А, да. Ух. Чекай, да, чакай. Това е интересно. В много подкасти, много подкасти хората казват как са срещнали госта. Ами случайно, докато експериментирах и направих за първи път стая в Клубхаус. В Клубхаус това приложение за, как да кажа, аудио, социална мрежа. Не знам как да го представя. Може би най-добре така. Повече хора вече го знаят. Ако не го знаят, между другото, направих едно в видео в YouTube за това. Не гърми от гледане от един ще разберете. <laughs> Плюс от днес а, видях, че го има и за Android, така че би трябвало да се отвори доста повече. Да, има го. А, даже почнахме да с някакви хора имаш ли още покани, че го има и за Android? Стане <laughs> вайерборд. Да, ако някой иска покана, може да ми пише, може би още имам някакви. А, всъщност, да, купха, аз там се запознахме да. с тая, която направих за креативност и талант и тъна. И Роби беше там, Роби Николов, чието студио в момента се намираме, този подкаст се излучва и из с подкрепата на Blue Studio, да не забравя пак да кажа, <laughs> че забрех. А, Да, така запознахме, да. беше много интересно, защото аз а, много добре знаех а, бандата и песните. Ти ме е изненада тогава, защото аз до този момент а, всъщност бях открил може би 4-5 дни преди това клубхаус а, почнах да слушам най-различни подкастове на различни теми и изведнъж виждам български подкаст и към да ще вляза нали, да, да слушам. Да. И изведнъж вика, а, Руди е тук, той май от тази банда, и я да чуем той какво ще каже по тази тема. И аз, а, чакай, <съправи> <съправи> аз съм дошъл да слушам. Да, <съправи> да ме изненада, но после се попречупих и почнах да се включвам. Ами, да, да също. Дави си направих една стая, където с Роби движихме. А тя случва ли се не, още, както сега? Няма време. Няма време. <laughs> да. Много тежко става. Ами, аз също напоследък се намалил клубхауса и всъщност не сблизам да слушам вече. толкова. ти влизаш ли да слушаш? Не, защото, а, не знам, покрай бащинството, mm -hmm. някакси почвам да приоритизирам след работното време, а, как да го прекарам с малкия. Да. И си не върви той да, mm -hmm. да иска прегръдки и занимавки, пък аз да слушам стапите. Да, нали, може би по-нататък, когато си стане самодостатъчен, мога пак да, да се отделя споръч. някакво такова време, където съм при него, но изключен от... Точно то сега на колко стана? Ами сега стана на 4 месеца малкия. О, вау! Да, то е... да. Съвсем, съвсем пресен. Да, аз спомням, че един разговор бяхме направили и там се чуваш и да. трудно е да, да обръщаш внимание. А... Добре, uh, искам да говорим за това и, и за за творчеството до сега. Обаче кажи сега, може би някои хора са влезнали тук, за заради тебе. Какво се случва сега? На какво работиш? В коя от сферите? Кажи за музиката: За музиката. Ами с Радамака с моите момчета, правим едно парче. Парче, проект, и то вече не знам кое как се казва, парче ли е песен ли е? песен би било, ако го пееме качествено, но ние сме посредни, такива посредствени и тримата, така че парче да го наречем. то включва обаче и още един външен, сега не знам дали да го споменавам, защото като го споменавам всеки път, това някакси си ангажиращо, хората ще кажат къде е това парче с този човек а, и ние ще кажем, още не сме готови. се случва от скандала, изненадата. А, е, Това казва ли се го до сега? Да. да. <laughs> <laughs> Добре, не съм го казал. <laughs> okay. Да, правим с него yeah. едно парче свежо а, и се надявам скоро да можем да го завършим, защото а, лятото си идва, хората обичат да консумират музика до може би средата на юни най-късно така да се излезли парчета, които да им носят саундтрака за, за лятото. mm -hmm. Изпуснеш момента, после новите неща по-трудно стигат до хората, защото вече те са на друга вълна. Mm -hmm. Това си мое разсъждение, Я не знам дали е така, но може да пишете в коментарите така ли е. Да, това е интересна тема и аз, но е, между не е само с музиката, аз имам чувство, че за много различни бизнеси лятото е активен сезон. Дори днес си говорих с един млекопроизводител, айте да кажа, човек сега е силата. Mm -hmm. То там е свързано с животни. Ма това е, т.е. лятото Купуват повече? И купуват повече, повече, повече и се произвежда mm. повече. Което е нормално, защото Таратора, нали, го пръскаме лятото. Така е. И, и... Но той е някакси сезонен. Ние музиката. <съща> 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 но, но чак сега, това е интересно всъщност. Това значи ли, че обикновено гледате варите повече лятна музика? А по... Това е лятна музика? Повече музика през лятото. Знаете ли, че по принцип в индустрията е така, или че във вашия жанр и във вашата банда специално е така. По принцип, това, което е правилно за музикалната индустрия, в нашата група не се е случва. <laughs> <laughs> така, е, от 10 години, близо. Горе-долу знаем кое е правилно, но никога не успяваме да го постигнем. Да. А, просто защото сме много хаотични. А, не гледаме на музиката като нали, средство за оцеляване и не ни е mm -hmm. фокус такъв, какъвто би трябвало, може би, да бъде хората, когато разчитат на нещо ново да дойде при нас. Съответно, когато нямаш този добрия планинг, mm -hmm. нещата се случват малко така, както дойде. Mm -hmm. и имаме по-широки рамки. Трябва преди лятото да сме готови. Да. Обаче това преди лятото не е конкретна дата. Да, то се е дъждовно. <laughs> да, нещата се получават добре, когато, кажем, датата на излизане на видеото ще бъде 20 май. А, значи ние трябва да сме готови с аудиото до 10. А, mm -hmm. Значи трябва да сме в студио до едиси кога. Mm -hmm. Когато това нещо се случи, проекта много по-бързо да. се реализира. Когато не ги спазим тези елементарни нали, project management неща, нещата се размиват. Mm -hmm. Иска да кажа, че да... поставянето на дедлайни е нещо, което стимулира задължително. Е, особено в креативната сфера, музикантите като цяло, най-вече може би, музикантите нямат project management в главата, да. те имат музика в главата. Да. Затова при музикантите е най-добре да има някой външен човек, който да им казва това трябва да се случи до тогава, до тогава и така нататък. Нещата, които са чисто бизнес, било то шоу бизнес, той пак е бизнес и той трябва да, да има някаква структура. Менеджера, нали. Менеджер. Как менеджерската роля е изключително силна. Ние нямаме менеджер, никой да. не би издържал с нас. Така, <сължа> вие сте много. <сължа> да, и сме <сължа> много и много всеки банди. с а, собствените си виждания за нещата. Това е друг въпрос вече, като сте <сължа> няколко <сължа> човека, как става това да решите, примерно, дали тази песен е във вашия стил. А, дали ще направите това или ще направите другото, как се решават тя неща? Ами има два варианта. Единият е насилственост-доминация. Другият <laughs> вариант е просто да стигнете до това парче, което харесва и на тримата. Да. Това това е... Насилственост-доминация е интересен вариант. <laughs> защото на трима мъжи, Да. Млади здрави, ще е трудно. Еми ми да, просто повече боли. Да. <laughs> <laughs> Виж, тър... назад във времето, а, докато си на... напаснем характерите, беше доста по-трудно. Да. Всеки имаше. Аз искам така, аз ги разбирам нещата по този начин, другия казва по друг начин. Сега доста по-зрели сме и. Някой като каже, не ми харесва. Пробваме се да разберем какво не му харесва, да. може ли да бъде управено, но не влизаме в много дебат. Ако не ти харесва, окей, okay, давай следващото. Да. И търсим вариант, който харесва и на тримата. Това. Вие сте от uh, колко години казваме? Не знам, две 2000... Или 2011, или 2012. Ние имаме спорове относно това, кога сме се събрали. А, така ли? Но мисля, че 2012 беше официално така. Ако приемем, че първото парче е създаването на групата, 2012. Ами не знам, всъщност, дали това е как се приема, дали първото парче или просто от как сте почнали заедно да правите музика. Това е било една седмица по-рано, не е Сега... голяма разлика. А, всъщност, вие как се познавахте? Вие сте приятели. А, не, не бяхме приятели, даже до момента все още не сме. То, то не е нужно. <laughs> не е нужно. С Дули работихме заедно в фирмата, в която аз все още работя. А, mm -hmm. Той и, и, и Мудния тогава бяха студенти, доколкото знам, в нов български актьорско майсторство. Yeah. Кокушев учеше, пак бяха, имаха някакви съвместни постановки, защото и тримата бяха актьори, uh -huh. а, имаха съвместни постановки и оттам се познаваха. Uh -huh. Дули настояваше, че трябва да имаме група, аз бях против. Uh -huh. а, той се съюзи с Муния, дойдоха ми на гости, аз бях във Велико Му, все още живеех. По пътя написали някакъв текст, дойдоха, казаха, трябва да ни музика, напиши нещо, аз им казах е, тук ви пише ви някаква песен, записвайте Вискал, си каквото искате. не ме занимавайте, занимав. аз имам работа да ходя да върша да. и ги оставих там. И като се върнах, те вече бяха записали доста нескопосълно, но усетихме, че има нещо в да. това парче. И макар и с неохота, станах част от групата. <laughs> <laughs> а ти си завършил економика или да, бизнес? Да. А, международни економически отношения в елитния тогава свищов. Да, той има много дълга история, <сък> той университет и така нататък и много други. Да. Цяло напоследък историята е. Ами, те, на повечето неща в България славата като институции да. запада. Която е институция да хванеш в момента не е на нивото, на което е била преди. Да, това За е. За съжаление. Интересно. Та тема по-скоро не знам дали би следва да е предмет на този разговор. Но защо не? Можем по всяка тема да, да бъдем компетентни. Ние сме българи. Знаем от всичко, разбираме, особено пък от политика и футбол. Аз да. от футбол не разбирам. Между другото, май не затворих много добре прозореца. Ако се чуят някакви звуци, уважаеми слушатели и зрители, ще ме извините някакъв мотор, май беше. Е по естествено. Да, тук има прозорец, няма как къде. <laughs> <laughs> Но, познайте къде е прозореца. Но, <laughs> да, така е. И аз от футбол не разбирам. Това е, е нещо, което тотално ни прави негодни. Прави ли те тъжен този факт? Честно казвам, никога не му е правил тъжен. Абсолютно никога. Правям тъжен само ако падна в компания, в която всички са фенове да. и в момента ще се гледа Но Това, което се опитвам да направя, е да вляза в филма човек. Защото. Uh, той таз, в тази таз игра има доста стратегия всъщност. Mm -hmm. И като ги слушам моите приятели... За български футбол ли? Не, те... <същи> а, а, не, а, Виж на български футбол се тръгвам. Това е много тъпо да го кажа. Сигурно обаче <същи> просто не го гледам, защото гледам, гледал съм... Дори аз, който не разбирам, мога да направя разлика. Защото като бях в Даскал... И то като българската музика и западната музика. Е, мислиш ли? Не. не мисли. Има разлика. Има Има разлика. Ама не е като при футбол, окей? Okay? Мисля, че... Не. Мисля, че не знам. Не <сък> е отговора. <сък> Все пак ти си представител на... Ами, има проекти, които звучат добре, има такива, които не. И... Но мисля, че средно а, погледнато, всичко, което излиза на Запад и стига ефир е много по-качествено от средно mm. това, което стига ефир в България. Мисля, че ситото тук е по-голямо. Разбрахте. Но мислиш ли, че Запад говорим за Европа или Штатите? Европа, Штатите, то всичко е на Запад, като направиш кръг. Да. Но, но... <laughs> и <laughs> ние сме <laughs> на Запад. <laughs> да. Но, но защото а, тук сме малко, нали? А, ако разширим до Балкани. Къде а... се намираме спрямо останалите? Прямо, дали това, което казваш, че за ситото за България и Запада въжи... И за Балканите и Запада, или въжи за Балканите и България, или може да обърнеш? Мисля, че Румъния, Сърбия, Гърция са много по-напред mm -hmm. от нас mm -hmm. музикално, и мисля, че най-голямата причина е продуцентите, mm -hmm. защото там има истински продуценти, които работят с западни световни продюсери, yeah. а, такива хора, които свързват големите лейбали с техните изпълнители. Uh, което е голяма разлика. Uh -huh. Когато има такива хора, които да свържат нещата и, и дори дори просто да вземеш някой на световно ниво, който ти е просто адвайзър за проекта, който правиш, да ти каже махни това, махни това. Или uh, пусни си песента на Едиси, Кой за билборд. Uh -huh. Каквото и да било. Uh -huh. Клипа не го правете така. Всякакви съвети могат да се дадат. От грима до мастеринга. Да. Uh -huh. uh, всеки от тези елементи може да промени mm. крайния продукт. Uh, и така то... че смятам, че менеджментът е това, което е различно. Да. И по-дългата история. Разбирам. Uh, той скоро, дали не беше, роби, всъщност ми пуска някакъв сръбски трап. Беше брутално, mm. беше много добро. Не, че тук не излизат добри парчета, но наистина. При... До липа банка? Ама тя uh -huh. не е твори в Албания, нали? Със сигурност не. Не. Окей, okay, защото си викам. Не съм толкова запознат, съжалявам. А, да, това е интересно, което оказваше, ще... Не знам дали ще изнада много хора. А, другото, което в някои от тия страни няма е толкова много, как да кажа, толкова голяма част от музиката да е поп-фолк. Или се бъркам, но в Сърбия има турбофолк. Според мен основната разлика идва от това, че чисто като територия и брой население mm -hmm. България България с много по-малко население от останалите. Да. Когато имаш един пул, един бас... басейн, ли се da, казва, да. пул от а, хора, било то музиканти или било то а, слушателите, ако имаш повече слушатели в дадената територия, mm -hmm. означава, че можеш да имаш повече ниши. Mm -hmm. Които ниши, макар и малки, могат да напълнят а, клубове. Точно така. Сега, ако ти си един изключително нишов изпълнител и правиш нещо много специално, а, когато вземеш тази малка държава, колко могат да дойдат? 20, да. 30, 50 в много добрия случай, като това даже за средностатистически изпълнител може да се получи. Да. Така че мащаба оказва огромно значение. Да, мащаба, т.е. те артистите, които излизат, нали, броя, да кажем. А, но пък сега не мога да те контрирам с някой пример, в който да кажа... Е, първо мога да кажа, знам, че а, от моята гимназия от Казанлък ПМГ-то, много голяма част от олимпийските медалисти по физика uh -huh. са оттам или са ходили на школата на учителя, който преподава там. Да. Което това е интересно и, и всъщност а, на, като брой Състезатели и медалисти и се равняваме с много други големи европейски страни, които имат под няколко пъти по-голямо население. За съжаление, един човек може да промени статистиката. Да. Тоест, пак... Но ако този човек го няма, какво следва? Па, пак си закажа, че и продуцентите ни същия е отговор, може да. Да. Може да има кадърни хора, Уху. но са малко. Да. Или недостатъчни. Уху. А, в случая с този физик, а, математик ли каза, извинявай. Физик. физик, Теодос е доста Този човек, както беше и с другите спортове, нали? има треньори, mm -hmm. а, учители, които са много добри. Mm -hmm. И те създават дадена школа. Да. Тази школа, всичко, което излиза от този човек, който той е произвел, е много добра и на световно ниво. Да. Но проблема е каква е наслед... наследствеността, да. на кой се остава, когато той спре да го прави това нещо. Да. И от тогава нещата слизат а, надолу, защото няма наследственост. А, а мислиш ли, а, сега се сещам, аз не съм толкова добре запознат с историята на музиката в България, но да кажем годините, когато естрадата е била... Скоро гледах един филм, момчето се отива, гледах скоро той, 67 година, ако не се лъжа или дори 57, 67 година мисля. И там е тази много известна песен на Мими Иванова, Хора и улици. Сега, тя се е била за времето, uh -huh. хит. Но мислиш ли, че сме изгубили тази наследственост от естрадата? или е, са се, се, се пречупили нещата? Дори има теории, че е, по време на социализма хората нарочно... Особено в Сърбия и България, нарочно са бутали чалгата и кръчмите, за да населението да е по глупаво и така нататък. Чувал съм го. Това и съм склонен почти да го повярвам. Защото населението няма нужда да бъде бутано на там. Може и само с удоволствие да отида там. Да. А за естрадата, аз съм си мислил по темата, защото от време на време жена ми като е с мен в студио и като направя някакво нещо изпея, само поглеждам суровия поглед и разбирам, че съм направил нещо естрадно. М -м, верно. Не го пей страдно. това е <сък> <сък> заключението. А, в Русия, Русия е машина за шоубизнес. Там е М -м -м. на много високо ниво естрадата. Да. Ако си пуснеш руска телевизия и видиш какво 2021 се гледа, на огромни сцени, с брутални визуални ефекти. Да. А, стадиони се пълнят с естрадна музика. Вау, верно. Дачу, М -м, да Въобще не съм запознат с какво а, се случва. В... Просто естрадата е на много високо ниво там, има аудитория. Да. Това е плюса на... на... Това от мен ли? Ами от тебе, ама нищо. Извинявам се. А, та... Естрадата там е на ниво, защото има много голям мащаб. Uh -huh. а, съответно, макар и естрадно, макарто не е лошо. защото е има аудитория и кой да го слуша, значи е супер. А, плюса на това да има естрада и до ден днешен в а, Русия е, че естрадата прави много вокали uh -huh. и много канта, които са разпяти. Разпявки, така да uh -huh. наречем. Което автоматично се прехвърля в музиката на останалите стилове. Uh -huh. Съответно, повечето музики руски актуални, които слушаш, било то рап, трап, поп, имат много повече пеене в тях, много да. повече извивки, много да. повече канта, което ги прави много по- мелодични и разчупени и различни. Да. Така че ето нещо, което е може би изгубено при нас. Mm -hmm. то, то някъде сме го изгубили. Mm -hmm. Аз така сметам. А, а публиката, публиката тя, каква, какво, каква роля има тука? Ако тя изисква повече или, или м и, трябва ли да има комуникация или тя просто си чака нещо да я дадеш. Как, как според теб стават нещата? Публиката за мен е, как се казваш това, което се потапя? лакмус. А, се само обича. По химия, как ни казваха това? Лакмус. А, имаше нещо, че беше, кола... което като го потъпиш и то ти. Казват свят. Киселеността, там, да, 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 примерно. Да, И ти казва, това е жълто, това е нищо не се Аха, аха да, окей. И ми тя е като един лакмус, който ти казва, към днешна дата, това, което си направил, става или не става. М -м -м. Те, на публиката не... Толкова им е достатъчно. Да, да разделят нещата на харесва ми или не ми харесва. Публиката не гледа палитрата от неща, които си направил и да каже, бе, тук китарата не ми харесва, ако беше сложил друг ефект на китарата, ще да О, ми харесва. Това, това, е това няма... друг вид публика. Да. да. Публи... Това е много специфична публика, да. музиканти. Аз слушам, за съжаление, аз не мога да се наслаждавам на музика. Да. Защото аз, какво, каквото и да е парчето, слушам отделните елементи. Това е бреме. Да. Но обикновеният човек слушател, той си слуша парчето, ако му даде шанс дори, нали той ще каже, харесва ми, не ми харесва. Да. Ако му даде шанс. Ако му даде шанс, му защото му даде той шанс. може да попада в категория, която по принцип смята, че не харесва да. и изобщо да не го чуе. Mm -hmm. А другото, което за публиката съм си мислил е, че тя формира, как да кажа, формира вкуса си mm -hmm. на база на историята, която се случва преди това. Тоест, ако... Как да кажа, ако днес има един изключително популярен изпълнител, да. който прави а, музика, която звучи така. Това е техно. Примерно. <сък> Фото идея. Да да. <сък> <сък> и това е мега хита. И, и всичко, което той прави, звучи горе-долу така. Да. И това продължава една, две, три години и то човек е на върха. А вкуса се променя. Което означава, че когато някой друг направи нещо много различно от това, да. то по-скоро отива към не, не ми харесва. Няма да бъде възприятен. Затова казвам, че вкуса на хората се формира на база на изпълнителите, които са слушали преди. Mm -hmm. Така, че това, което днес се слуша по радиа и телевизии mm -hmm. е, според мен, наследството на това, което се е създавало преди нас. Да, това е интересна теория, между другото. Но, но, как тогава се създават а, нови жанрове, нови стилове? А, в смисъл, скоро някой ми обясняваше за някакво... Не знам какво беше. След трапа в хип-хопа сега се има някакво ново течение. Забравя какво беше. Не ги разбирам ти. Яваш. Голди, ако гледаш, напиши в коментар. Но, а, нали, появяват се нови неща. Как успява тогава един артист да наложи новото, нали, да кажем? Така ами... Като трапа, дето не знам откъде се появи. Има много варианти. Част от вариантите са свързани с менеджерите и продуцентите, да. които стоят зад хората. Другите неща са чисто вайрал. Да. Новите технологии позволяват неща да станат вайрал, много по-бързо. Има го и този елемент на, на английски ще го кажа, защото не мога на, да. на, на peer, peer pressure. Да. Всички около теб казват, че това е яко, и ти почваш да го слушаш, защото Абсолютно. се ти казали, че е яко. А, няма значение колко е тъпо парче. Моя парче да вземеш, ще ти хареса в някакъв момент. <laughs> Ако го слушаш най повече от пет пъти. Да, и да. мозъка свиква с дадената песен и след някое пускане почва да я харесва. Mm -hmm. и пак отиваме, според мен, на, на това наследственото. Да. Започваш да, да, асимилираш това като нещо. Това е подобно, но Това вече се налага да. като стил и остава. Да, има доста воля. Другия вариант е някой от тия, които са популярни, като този, който казахме, нали е правил. Да. А, той да направи нещо различно и това да промени тренда. Точно така. След като той вече да. има достатъчно голяма фолуинг, аудитория. И това е ролята всъщност на, на най-големите изпълнители. Да. Най-големите изпълнители носят това бреме, че трябва да правят нови а, и различни неща. М -м -м. А не като нас. Да. 10 години летни песни. А, <laughs> <laughs> Верно, за ме, другото, вие а, целенасочено ли сте го, го правите това или но просто повечето ви прачета супер свежи летни такива. Ами... Имате някои касове летни хита, нали? Да, мисля, че в началото не беше тенденциозно. Просто а, повечето ги правихме януари, февруари. Да. И докато ти е студено, за какво си мечтаеш? А, о, яко. И... Да. Тук някакси тръгваше в тая посока. После... Uh, ние никога не сме били супер продуктивни. Ние правихме по едно парче на година. Да. <laughs> така че uh, после някакси влязахме в релсите, тръгнахме да ги правим, защото трябва, защото хората очакват. Да. Взехме да пускаме някакви парчета да. в един момент, защото хората чакат, пък те чакат лятно. Така или иначе, да. ми ховай е да е лятно, което е възможно най-грешният подход. Защо да... Грешен е, защото не правиш това, което усещаш в момента, правиш нещо, което някой очаква от теб. Да. Просто. Записваме ли си? Да, да, да. да. Ам, добре, но аз мисля, че част от това да правиш, това, което някой очаква от тебе, е част от, кое ще е търговската стратегия на един артист. Ти, нали? крайна сметка, продаваш. Това, което артиста може да направи, е да изненада аудиторията си. Mm -hmm. Когато един артист има солидна аудитория, той може да си позволи да прави експерименти. Защото аудиторията го позволява. Да. Ти можеш да загубиш колкото и да е. 100, 1000, 10 000, без значение. В зависимост от мащаба ще бъде различна бройката, но в същото време ще спечелиш нови. Да. Защото с смяна на подхода ще стигнеш до нови хора. Това въжи за абсолютно всички неща, за бизнеса като цяло. А, не, не става въпрос само за музиката. А... В противен случай, рискуваш ли да ги отекчиш хората си? Абсолютно да. Да. Ами аз мисля, че новата ви песен, последната ни сингъл е обич нали? Да. Тока, който след... Той пак има свеж вайб, mm. но е много по различно от... да, нещо по-различно. Хареса ни. Да. Сега, като го пеем по частия, се кефим. Да. И хората го... Uh, харесват, но това със сигурност не означава, че се също парче ще такова. Да. Така ли? <laughs> пораснахме малко, няма да правим пак същите неща. Няма да има бичи май ляка. Не, стига толкова. Той вече е Evergreen, който да. може да си остане за винаги. Той за да очакваме изненада сега следващото. Ими, надявам се, може да очаквате и разочарование. Може да. Най-добре е да не очаквате. нищо. Най-добре не очаквайте нищо. за, за да... новата песен се случва, да, да. видя какво ще. Да тази обич, това и много ме кефи е клипа, между другото. Да, с баш Bash го снимаш. Да, да, видях, че аз веднага иска да видя кой го е направил. Нали, осте, че е снимано хубаво и кадрирано и светлина, и цветове, и композиция, но м да се... това, че върви постоянно вертикално надолу, да. не е много ме яко. Чот, нали, не трябва да се помисли, не е толкова лесно да се направи. Значи, на а, ние се толкова години от, може би, от първото парче, което изкарахме, мисля, че мене не бе, да. след него, той вече беше започнал, от 2012-13 беше един бум на българската музика и той започна да се появява като много кадърен режисьор и още тогава няколко пъти му звъняхме, искаме да снимаме с тебе другия месец. Той... Каза, ми хубаво, аз септември съм свободен. Да. <laughs> и все така става. Ние в последния момент очакваме нещата да се случат и да. все не успявахме. Този път малко по-на време mm -hmm. се чухме, казахме му какво е парчето. Той каза, добре, ще ви пратя две идеи. Mm -hmm. И прати ни първата идея, каза, утре ще, ти прати, утре ще прати следващата идея. И му казахме, не дей да праща следващата Та, идея. <laughs> Това е да. много яко. Да. Креативно е, готино е и <мирайтесь> е различно от всичко, което сме правили, затова за супер много интереса. В един ден ли го снимахте всичко? Да, за един ден. Доста продуктивно. Да, когато е професионалист човека от среща, той всичко му беше предварително направено. Беше се, отишъл да. на, на локация предните дни, харесал си конкретни точки, в които там, да. ще снима, от къде ще му е камерата, на къде ще е насочена Слънцето, да. в колко часа къде ще грее. Точно така ти нямаш притеснения от първата минута, в която си на сет. Да, супер. И, и, това нали, създава много, много хубава емоция и за целия екип всъщност. Да. Без напрежение да се случват нещата. Да. А, това е много важно. Подготовката Не винаги. То сигурно си... Ето, ти... подготвен като тебе. Биричка си имам, вода имам. Да, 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 Е да. наред. <laughs> да. Това е част от нещата. За първ път пием бира в ефир. Ама виж, че е хубаво. Да. Мислям, че е хубаво. Надявам се да не се чете като лош. Пример, аз много не пия, обаче... Тя е безалкохолна. Корона... Тя е безалкохолна. Могат спокойно да ме спонсорират, ако искат от корона. Нямам се разсърда. Да вали. Ако решите, колми. Ще ви рекламирам. Ще ми направи видео. И така де. А, а за мене не мейбе. бе... Мейбе. Мейбе. Защото той мене не е на български, не бе, английски. Не на английски. А, това а, къ, нарочно ли го измислихте? Как го измислихте? Помниш ли? И после вече има bitches I like, като bitches <laughs> да. I like. И сега ясно е, че тук става една тенденция на заигравка с, да. с думи. Ами тогава бяхме млади и като, като направихме нещо готино и някой ни каже, че е готино и ето това е начин, това е начин. Да. И следвахме тенденцията. А, мисля, че по друг начин се казваше парчето преди да го цензурираме. Не беше Мейбе. Да. А, но то не беше планирано да отива по телевизии или радио. Да. Ние наистина не тръгнахме с тази идея. Искахме просто да си направим едно парче. Да ви е готино. Да ни е готино. Както казах, нали, аз не исках да участвам в група, да. съответно да, <свят> <свят> да ми фигурира името някъде. А, но пък от там се обадиха едни много готини хора. А, на Кокушев им казаха много ви яко парчето, защото той им го беше пускал. Йок. Айде да ви снимаме видео, mm -hmm. без пари. А, верно. И едва ми навихте. и направихме всъщност 2012 един one да. а, който беше по пируцка, да. Беше готино, супер много се изкефихме, От там в един момент друг човек каза, а не искате ли някакви кадри на морето да снимаме? Да. И, да, защо да, що не? Што... Без пари. Хайде. Нали? Е, бе, Дигнахме се, отидохме това. и на морето и ги добавихме. Всъщност смесихме да. двете неща. Сега дали предсакахме видеото или не, не знам, но крайният ефект беше, че това парче от два дена след като излезе беше по телевизиите. То пак и там има история как се случи това, ако искаш мога да ти разкажа. С удоволствие, да. <съща> ще ще е да питам. И всъщност с Дули тогава работехме с заведенията от фирмата, която а, се да. занимаваме и абсолютно всички заведения в София ние движихме договорите. <съща> за рекламни материали и всякакви такива неща, и доли докато се седи в, а, мога да го кажа, планет, да. стария планет, който беше до Александър Невски, а, си гледа клипа на телефона. Да, много хитро. И там менеджерката сяда до него и вика, какво гледаш? И, Иде новото ми видео. А, че ви музика ли правите? Я? Гледа вика, то много свежо, защото не правите премиера при нас. Митки, как така прибираш? Ще да направим да на сцена да излизаме да имате предвид. Да, оттам казахме на нашата ивент-менеджерка в фирмата, че искаме да правим ивент. Тя е ка, аз го организирам. <laughs> и <да>, измисли <laughs> някаква концепция там, как а, в един момент спира тока на заведението и само мониторите тръгват. А, и всички гледат видеото. И всички гледат видеото. А те не знаеха, че за това са те, те, Никой не е отишъл за, <laughs> за, група, която не е чувал. да, да, и, на да. и те тогава си бяха малко по устросани хора, нали? със сигурност не аудиторията, да. в последствие привлякохме. А, свърши изгасаха а, светлините, тръгна видеото, тръгнаха обратно светлините и ние в този момент скачихме на една сцена, която ни бяха направили да. и го направихме на живо. Яко. И извънш всички тия хора в заведението супер много се и се оказа, че програмният директор на Давой се в заведението. Защо не? <laughs> и на следващия ден ни писа да изпратим а, видеото, а, за да го чуе, да го осмисли. на видео да му го пратим на да. Линк. да. Пускал си го той, тогава да само пускай. в V-Box го бяхме пуснали. Преди това. Ей, златните години на V-Box а тук. Е. Да. Може да ги помнят. Пуснал си го той в студиото там, където работят с такова усещането, че това няма, не става. Обаче това той ни го разправя в последствие. Боби беше тогава програмен на The Voice. И. Две-три минути някой му каза, я, пусни пак онова парче, след 10 минути пак някой казва, пусни онова парче и така това цял е ден тест. той взела да светва, че има нещо интересно. Явно хората да. ги кефи и го пусна. Да. И като го пусна, една седмица след това, а, понеже беше едно от малкото парчета, които взеха български в The Voice, то остана на първо място. И mm -hmm. те излязоха в лятна вакансия и стояхме там на първо място до септември месец. <рес> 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 и така. Вау! <рес> да. Всичко беше стечение на обстоятелствата от всякъде. Да, значи това коя година е за пак... 2012. 2012. Значи аз, честно, замисля... На колко си бил на 5? <рес> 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 не, не, не. А, на 20. 20-21. И съм бил в университета и съм го слушал. Защото аз тогава телевизор вече първите години в, без теле имам телевизора не в университета. И, но си го спомням, че тогава все още си пусках да вой да слушам, И си работих и такова и се чуваше от тук, от там. Mm. колегите в работа бяха, защото аз си работих, бяха млади хора. И го слушахме и ми се струваше много интересен approach. а но... Защото беше различно. Да. Това беше различно. Да. И много кечи а, заглавието. То е малко. Някои от вашите заглавия са като аз затова ти питах дали нарочно ги правите такива. Е? Е, със сигурност е нарочно. Да. А, нали като стратегията в YouTube с кликбейтърски заглави е, заглавия на видеата и тъмнелите. Защото то самото заглавие така да виж, ако е това не ме бич сай лайк са нещо. със сигурност е, има кликбейтърски елемент, но от друга страна е, много трудно се запомнят тези абревиатури. Да и после става много по-трудно. Трудно го търсиш. Да. да. Ей, как, ска, ме... как го бяха написали? И го намеря, такова, че и ти ако... трябва в таговете да сложиш да. всички всевъзможни да. глупости, само и само да. Което в първите дни на видеята нали, не беше много оптимално, да. но. Да сърчи такова. Общо взето, ако дадено парче е хит, то си става хит, защото аудиторията го иска и го шерва и да. го слуша. Да, факт. С следващото ни парче, така по-осезаемо беше на следващата година, с Еляка. Е, да, то е много добре. Както казах, V-Box да. беше платформата Пак, тогава. Пак тогава а, Първия ден направи 40 000 гледания. В V-Box. То, това е било около cool само което, за Да, сега 40 000, 40 000 гледания да направи парче не е вау. В момента начин, и българско, но и в YouTube, са да, на различна. много различни. Много малко хора тогава следяха. Да. Да. И оттам директно всички телевизии казаха давайте го и това си стана всъщност тоталния хит за но а, за първото парче всъщност а, е станал тренди и вайрал заради тази поредица от щастливи случайности, да кажем. Според мен да. Аз нямам друго обяснение, защото че парчето не е... пък, в план, пък. ме <laughs> пак е запомнящ, че пак е яко. Да. Но... Тоест в интернет не е било сензация? При... Ами не помня. Честно казвам, не знам в интернет, какво направи. Вибокса не го помня изобщо, какво се случваше там, но не беше лошо мисля. А, защото те имаха един топ 40, мисля, че се водеше да. класация, където беше на първо място. Да, имаше топ 40. А, но Аз колко гля. гледания са били, не помня. Много интересно. А, наистина, е супер интересно. Вярваш ли в късмета? То няма как по друг начин да си го обясня всичко. Ами защото това е. Не, къс... късмет. Защото. Къс... Какво да е? Uh, имаш един човек не, не, на едно обучение по сел, заедно ще каза, той се от някъде друго го е, чу, че, че късмет... късмета си го моделираш предварително. Не, не. <laughs> <laughs> Ма не, защото късметът е когато усилията срещнат шанса. Тоест, вашето усилия да направите музика, да направите парче е срещнал шанса, а, нали, а, ли кажа, че е да. бил в плане, да, да си огледа там, пък те да го а, види менеджерката, пък да, дули, пък другия, пък третия и то става някакво, нали, всяко нещо води до друго нещо. Ами, а, бих добавил още един елемент има на, на, това уравнение, което току що каза, не само да се случи, Uh, даден от събития е да го ловиш този момент. Mm -hmm. Правилния, Да не го подминеш. А, така. Това е може би най-важното. Защото имам много хора, които подминават късмета си. Да. Е, аз трябваше да го направя. виж на то как му се получи. Е, Няма да го направя. Да, ама не го направи. Да. Затова ти нямаш късмет, защото нямаш проактивността да го направиш даденото нещо. Mm -hmm. Аз съжалявам за хиляди неща, които не съм направил, а които не съм направил. Да. За друго няма как, няма как да съжаляваш за нещо, което си направил. Mm -hmm. Защото. защото няма грешни решения. Аз съм на този принцип. Няма грешни решения. Има различни пътеки. И която и пътека да вземеш, тя ще те доведе до или нещо хубаво, или нещо лошо. Но това дали ще е хубаво или лошо, ти ще го прецениш спрямо действията си по този път. Но която и да вземеш от пътеките, не е грешна. А и то хубаво и лошо може да са различни за различните да. критерии и скали. Всъщност, не променяш нищо и нищо не се променя в живота ти, ако не. не Правиш промените и не вземаш решение. Mm. Това е страхотно, което окажеш. Не искам да развалям момента, но просто си го представях как го кътвам за кратко видео в Инстаграм. И туалет. <laughs> да стане вайро. А, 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 този сегмент. А, защото съм много съгласен. А, няма да го кътваме. Да. А, не, а, няма нищо да кътваме. А, ако искаш ще да кътнем да... После, после, като стане напечено, ще ти кажа а. кът. <laughs> <laughs> да знаеш, като кажа кът, ще, ще искам от че... туалет. <laughs> да. Аз не да разбрах, какво точно казвам. <laughs> Скандал, <Стен>, брат. <laughs> а, имах предвид, че кътнем сегмента. Това и то май вече се наложи. няма да кътваме, продължавам. Ти си кажеш кътваме. Добре. Добъл, това е скандално. А, а туб, добре, за късмета с... да. съм много съгласен. А, а, един такъв тривиален въпрос, но мислиш ли, защото че... вие имате Значи на, на, на Beach сай, лайк ли беше 3,6 милиона. Коя беше във фейсинг да съм качена? На дневен ред. На Дневен ред, да. да, да. А, с Оги. А, Оги 20. Оги 23, но се извиня. 3,6 милиона само това видео Facing the Sun mm -hmm. и другите ви имат още общи, като ги съберем още няколко милиона mm -hmm. само в YouTube, в телевизията са били в, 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 в популярните музикални телевизии без планета сигурно и са. Да, там не са били. Мисля, че това е успех, това е мисля, че бандата ви е успява. Нали? Ами, виж много хора а, броят успеха в броя гледания в YouTube. А. А, аз не мога да. Може би съм вече старо поколение ютубър, така, с музиката, но. А, знам какъв хит беше бича си Айляк. Знам, че в момента, в който тръгна по улицата, кола след кола, като минава, то звучи. Да. Отивам на плажа, от всяко капанче звучи. Пускам да. радиото, звучи. Телевизията, звучи. Да, да. То беше буквално навсякъде. На телефони им звъняха на хората с песента. В смисъл, буквално беше навсякъде, той има, не знам, 2 милиона. Не знам дали има 2 милиона гледания, а го има само на едно място. Да. Това неизбежно ме кара да се замислям нали, за реалността на много други парчета, парчета които сега правят а... 40-50-100 милиона гледания. Да, но, но никой ако. никъде не го чувам. Аз не го чувам. Окей, okay, да. може би има други начини но. А, това ми е различно. Така че аз спрях да измервам отдавна, спрях да измервам успеха с а, гледанията в YouTube. Oh, wow. а, за мен успеха е, когато отида вече на участие, хората mm. да знаят парчето и когато кажа, нали, това беше всичко за тази вечер, да не, да не ме пускат да си ходя и da. да ги виждам, че греят и са се забавлявали на Макс. Okay. Това ми е da. успеха това много е много яко. Щях да те питам, нали, как ще дефинираш успеха, нали, да. за, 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 Може себе би е така. Да. И да не ме е срамо парчета. Това е много полезно. Да, много е полезно, защото съм убеден, че има хора, които ги е срам от някакъв. има парчета, които а, когато го издадеш на те е срам, като мине някакво време си викаш, добре, аз... Толкова ли ниско паднах? Толкова ли ниско паднах? А, да, защото. Да, и то срам да кажем, че нали, си качил някакъв булшит. нали, нещо, защото mm. ти не оценяваш себе си и така нататък. Не, аз като казвам да... срам, а, нямам парче, което да ме е. Срам, има парчета, които ме е яд. Да. Защото знам, че това можеше да бъде по-добре, е, това да може да бъде. Тук направих компромис с тази китара, то синтезатор, а, нали, някакви древни неща, които са в моята глава. Да, а, чак са чак са, ти много понякога конкретно говориш за музика. Ти колко всъщност годишен се занимаваш с музика? Ами занимавам, как го дефинираш? Ти свириш на китара, нали така? А, да, на друго. Ами аз бях цигуар. А, добре. Да. От кога започ... Ми... Кога беше своя първи допир с творчество Мисля, и свирене? Мисля че на, на 5. пет. На пет. Да. Вау. Започнат с Да. Но това не продължи не е малко всъщност продължи до 5 и 6 клас. А... Това са... Доста години всъщност. 6-7 години май. Да, там някъде. Да, 6-7 години. Да. Бях почнал да се развивам доста добре. Там гласяхаме да съм някакъв талант а, а, цигуар. Бях първа цигулка на един квартет от други деца. Ходихме по участия, свирихме, класическа музика свирихме. Яко. Yeah. много си обичах госпожата по цигулка и един ден тя ми каза, нали, заминавам за друго училище, oh. а, идва нова госпожа. Другото училище беше много, много далеч в Велико Търново, по моите стандарти с малките ми кръчета тогава, как да стигна до там. Да, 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 така е, да. Стандарта в по-малкия да. град е и той му е толкова малък. Да, но пък има много бъде. Много бъде, много да. И пробвах нали, няколко пъти да хода до там на уроци, но видях, че няма как да стане и си останах на същата школа да. а, с новата учителка, която на първия или на втория урок свирих нещо. Аз не го помня какво съм свирил, но обърках една нота. Тя ми грабна лъка и ме шибна през челото. Yeah. Е, тя от школата. О, да. да. И, и това ми беше всъщност последният ден, в който съм пипал цигулка. Вау. Е, това пипал. дето по-рано каза колко е важен продуцента. Да. То продуцент не е бил процент... добър. Да. <съкълзвър> не беше добър. <сък> <сък> да, да, И колко те вдъхножило предната ти отчетата. Да. За нея бях готов, ако ми каже, нали, ще свириш цял живот на цигулка, ще направя най-добрия. Аз ще кажа да, просто защото... Вярвам. Да, аз и вярвам. Винаги се е държава добре с мен. И от пет годишен, всъщност от съвсем невръстен, аз съм всяка седмица с тази жена и и усещам как имам много сериозен прогрес да. нали, през годините, че задобрявам. И ти в един момент, когато задобряваш един инструмент, той почва да те гаделичка, искаш да минеш следващото ниво. Да. Как да стана по-добър, какво mm -hmm. да направя различно, Точка, за да, да. мога да, а, да подобря. Тогава не е имало YouTube и такива неща нали, да се уча от някъде, затова тя ми беше единствения източник на информация. Много no, яко. No. Но след това до поне 16 годишен не съм пипал никакви инструменти. А, може би някъде на 15 или 16, не знам. А, в Велико Търново имахме един квартирант, Живко, Живко, Жив и Здрав да си, а, mm -hmm. който видя, че имаме една китара, тя беше руска с 12 струни, мисля, че беше. Mm -hmm. а, и той взе и взе нещо свири на нея и вика, а, ти си човека, da. искам да ме научиш, нарисувай ми всички акорди. И той идваше през един, през два месеца, той учеше задочно, а, и ми показваше акордите. На следващото идване аз му показвам кои акорди съм научил и така започнах чрез него, после и сам да се уча. Никога не станах добър китарист и към днешна дата не съм добър китарист, но ми стига да си запиша песните и да, да си извира каквото мога. Тоест .е. ти се учих само от живко на китара, не си да. хубаво при друг? Не, няма нито един урок. Живко, да. живко е твоя да. ментор. Вау, <laughs> много яко. Да. Яко е, да. А, но сам си, сам пишеш песни, да. песните на групата и твоите, да. защото имаш и други. Да. Сега разбрах, че записваш някаква песен. Да, с Роби <laughs> той <ми, laughs> така, едно, едно, едно рамо, едно ново парче. Всъщност то ново, не е ново, от 2015-те, но Сега го бяхме забравили и да го... преди седмица две се видяхме с Литър Джак в uh, Пловдив. И понеже му обяснявах, че искам едно друго наше парче, което е готово, mm -hmm. да го пусна след едни 4-5 години чакане и той каза, няма да пусна парче с тебе, докато не направим онова парче. А, я. Да. И викам, добре, добре. И сега се активизирах. <laughs> да. И се активизирах. И между другото, на, идване на сам си мислех, а, как напоследък, като почнах да, да правя повече музика, защото имаше един период, в който бях намали, намалил а, креативната част на живота ми. Да. А, защото си мислех, че това ще помогне на корпоративната ми част. Mm -hmm. Но корпоративната ми не се добри заради това, че спрях така, музиката. Да. А по-скоро корпоративната си продължи. Просто аз бях по-депресиран. Така. <laughs> да. За, защо? Ами защото това, което мен ме кара да, да съм щастлив, е когато да. правя музика. На мен процеса на музика, на музицирането ми достава най-голямото удоволствие. Да. Не е да ме дават по телевизията или а, да съм на участие. Това не ми е най-големия кеф. Най-големия кеф ми е когато съм в студиото и процеса на създаването. Mm -hmm. Да пробвам това, а, да пробвам това как ще звучи и като се създаде това нещо е така някакси а, Sparkling Joy. Да. <laughs> Имаше една поредица в Netflix а, с една малка японка, която подрежда а, къщи. Не мога да се така тя мое, през цялото време говореше това. за а, как да изхвърлиш старата си тениска. Ако не, а, не строи радост от нея, изхвърли я. <сък> че музиката за мен строи да. радост и ме кара да съм по-креативен и в работата си. А когато започна пак да правиш повече музика, това доведе ли до повече резултати или така? Ами, и в корпоративния свят или. Смятам, че ме кара да съм по-продуктивен, защото мозъка ми започва да работи. И той mm -hmm. работи на вълни, които са щастливи вълни. Да. И с много по-голямо удоволствие посрещам а, проектите, каквито и да са те. Да. Аха. Когато си щастлив, всичко ти върви, Тоест, нали? Ти знаеш, на гласа. Да, като си майнцер. влюбен, нали, знаеш как извън всичко почва да върви както трябва. Да, до едно време. Като си влюбен. Да. И, и според мен е същото, нали, тази креативната част а, ми помага всъщност. Аз mm -hmm. си мислех, че тя ми пречи, ама тя всъщност ми помага. А защо си мислиш, че ти пречи това? Ами, така са ми казвали и менеджери, че ми а, пречи. <сък> Но сега също ти помага. Според мен ми така помага. Чувствам се добре. Всъщност много по-добре от а, всякога. Жестоко. Да. Е това. много това. Не обичам някой да го да. казва. това? А Вярваш ли? Да, ти всъщност вярваш ли. Че, че има така... Хората имат различна енергия, различни вибрации да. и много важно. То е аз, малко метафизика това. Аз а? съм ходил на аура камера ми 50 лева. Какво? Аура камера. Е, това не... <сък> <сък> Мислих си, че всеки такива неща съм чувал, ама аура камера да, да е горе, е Там на Цари Градско в дясно 50 лева да ми штракнат снимки и да ми покажат е... аурата ми. Значи аурата на всеки човек в, в зависимост от а, моментното му състояние, моментното в даден период, да. не конкретния ден, е даден цвят. Okay. И на мен тогава ми казаха, много си креативен, обаче си си сложил тапа. И трябва да намериш как тази тапа да я отпуш. Okay. Не съм влизал в дълбочина как да си махна тапата. Ама си я махнал. Я. Не, ми, не знам. Как се маха тапата? <laughs> не знам, тапата на креативността. <laughs> Ама чакай, мисля, каква е тази камера, да ти покажа някакво ореол? С... Ми, според мен е нещо като Instagram филтри. Да, застани тук и то ти прави да. автоматично някаква дъга. Интересно. не знам, вижте, може да говоря пълни глупости и някой да се обиди. Ако някой знае, просто да напише отдолу как работи Това е та тази аура, аура камера. за първ път е да. чувам, аз не казвам, че е глупост, да. но подхождам много скептично понякога към всеки такива неща, защото много такива има гурта и как да кажа, учители, гледачи и всякакви. Има. Да. Баба ми беше врачка, аз за това вярвам. Да. Но, а, мисля, че сега е момента да направим пауза. Добре. След паузата. Да, много беше хубава паузата. Паузата беше супер. А, тя беше много кратка и забелязах нещо, защото аз съм записал доста въпроси, но първото нещо, което направих, отворих с телефона и видях, че нямам никакви нотификации. От Аз нямам нотификации, но видях, че нямам нови съобщения, нямам нищо. Викам, брат, хвоста. <свали> Ние един час си говорим, нямам нищо. И осъзнах, че нали съм на самолетен режим. сега. а, а викам. А, <свали> още съм жив. Сикам, мен, моля съм толкова зле. Честно, моля съм. Ами, вижте, по принцип те съветвам да си спреш всички нотификации. А, от да, всичко. това как, че нямам, но първо нещо да си отворя месенджера да, и инстаграма да видя. Да видя. А, на мен първата стъпка ми беше да си махна абсолютно всички звуци, които издават да, приложения. Аз съм нон-стоп на сайланд режим. Да. Просто всеки един notification ми привлича вниманието и ме разсейва от нещата, да. които правя и съм осъзнал, че страшно много време губя, което е безсмислено време. Да. А, сега да ми цъкне телефона, докато съм върху идеята на нещо, за да видя, че някой ми е лайкнал снимката. И какво като ми е лайкнал да. снимката? Томон. Това не ми променя живота за деня, да. но аз отварям, виждам, лайкнал ми е, скролвам да видя още нещо и, отиде. и а, много интересно видео за някакъв как разглава кола с чук и айде и гледай тук, ни както си Отида отиде един час. <laughs> да, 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 абсолютно. Много е тегаво. Та, това ще я да... Аз наистина нямам никакви нотификации, защото аз оставаше и да имам. Те толкова са дразнищи. <laughs> Но пък ето отварям да видя, защото наркотика да, си го искам. Ама това според мен е, с времето може да се подтисне. Може. Да, може. Аз правя такива детокси, дето де много ми помогат. <laughs> да. Три дена без социална мрежа, прямо без инстаграм. Аз Фейсбук нямам, то за мен е инстаграм проблема. Да. И три дена му хора някъде на природа и забравям, не го искам. Но после влизам пак и... Като, като мине час-час и нещо спира да ти липсва в интересни стената. Особено ако се с хубава компания или природа, а, изобщо не ми липсва телефона. Да. Но мисля, че аз съм от поколение, което нали не е толкова обременено, докато децата сега. Това да, е проблема, не... че те се раждат тази реалност. Да. И то ти сега родител. Това не може да го промениш. Аз според мен аз съм мислил върху тази тема. Не мога сега на моето дете, като стане на 5 или 7, ако всички около него са обградени с телефони, Фу, да го правят, да? няма да си телефон. Да. Защото това е средата. Той трябва да расте в актуалната среда, която е, нали, ако е някаква междинна, ако да. сега излиза телефона, му кажа, окей, не си готов, ама, той ще ми каже, ама Иван има. Иван има, ама всички други нямат. Да. Нали, няма да се тогава правиш на интересен, да. не ти трябва така. Обаче, ако всички останали имат, а той няма, тогава го поставям в по-друга ситуация. Или трябва да му дам нещо друго в замяна. И въпросът е, трябва ли да го лиша всъщност от това нещо, ако това е новото нормално. Това е новото нормално. The new normal. Да. Това е. Ако, ако това е новото нормално, примиряваш с него и харесва ти или не, така живееш. Да. да. А ти самият имаш ли, защото ти имаш и full time job, и а, правите музика, и участие, ходиш на участие, което не е малко. Само петък салата. Ето, така, само то... Е, не мога Няма през останалото време, вече ми дори е да, да ви буква, много. Да. Не, просто ги отказвам през останалото време. Да. Защото ние с теб вече, не знам, това е втори, трети път, който се опитваме да се говорим, бяхте на участие. Да. доста неща са, имаш ли как да кажа, някаква система, някакви практики, които си спазваш за да си продуктивен, примерно, всеки ден, пишеш ли си сутри задачите или имаш ли часове в които телефонът ти е на някъде, дори не е при тебе. Имаш ли такива трикове? Имам а, трикове, които работят, но не ги спазвам. Тоест, аз да. на теория знам всичко, което трябва да се направи, <laughs> за да си продуктивен. А, по принцип, ако не, ако не си създам а, организация, съм много хаотичен и съответно да. не мога да върша работа. Затова съм си наложил а, различен тип външни стимули, които да ме карат да правя някакви неща по даден режим. Mm -hmm. а, едното са, докато карам, ако някой ми се обади да. а, и ми каже, че трябва а, да дойда при теб в 6 и половина да. и си ми казал къде е, отварям си а, Siri на моят телефон и му казвам да направи да. за еди си коя дата и ми напомни един ден преди това. Mm -hmm. А, защото иначе аз го забравям на секундата. Ясно, така, да. По същия начин използвам календарите, казвам им да ми ремайндват, зависимост от таска, който трябва да направя, задачата, която трябва да направя. Ако е нещо, което изисква подготовка, слагам датата, на която трябва да се случи и му давам определено време преди това, което да ми а, каже, да ми изпрати имейл или каквото и да било, да, да направи някакво действие, което да ми каже да го направя. Mm -hmm. А, така че тук е частта с нотификейшените, които... Това са ми нотификейшените, които виждам. Календар, ремайндър. Uh, календари и ремайндъри. Да. Аз правя да. същото. Аз правя същото. Другото е задължително, сега зависи кой каква работа прави, но най-продуктивно е в неделя да си отвориш календара за седмицата и да видиш да. какво имаш да правиш, а но не, не в понеделник сутринта. Да, защото понякога в понеделник сутринта в 9 часа вече си в среща, в която трябва да деливърнеш нещо, да, да, да дадеш. Да. А, и ако го разбереш две минути преди това, си малко предцакам. Нали, да. Неделя винаги е по-добре, защото имаш, може да не спиш, но ще направиш каквото трябва да, да се направи. А, а в такъв случай, ако ти времето. Сега не знам м, дали от 9 до 5 или. 9 до 6. Да, и home office, но как си разделяш а, през останалото? В кое време твориш и как, как става тази работа? Защото ми струва много трудно. Ами, четох или гледах някъде, не помня, а, относно home office и трудностите, за, а, които има при него. А, не знам дали не си го говорихме и с теб или някой друг може. в някой от а, в Кубхаус, хаос че когато свършиш работа и си вкъщи да трябва да затвориш лаптопа да ако не го затвориш съзнанието ти нон стоп се връща че там има нещо което е отворено и работи да самия процес на затваряне слага край на работния ден Бум, и може да отвориш друг лаптоп да но той вече е с друга функция. М -м -м. А, при мен, когато го направя това и затворя, аз вече съм друг човек и yeah. имам други желания, yeah. идеи и така нататък yeah. и започвам да мисля в тях. Сега, ако има нещо, което нали, чисто от работата ми трябва да подготвя, ще му отделя време. Разбира Безам, се, значение да. дали е 9 часа през нощта, дали ще бъде до 3 часа. Много пъти съм се подготвял и до 3-4 часа сутринта. Ставам стоните на зомби, но съм готов и съм подготвен. Да. Yeah. Да. <laughs> Просто такава, такъв е живота Когато искаш нещо да го постигнеш и да го направиш по най-добрия начин, даваш някакви жертви. Mm -hmm. Но това за мен е нормално. Mm -hmm. а, ние малко си оговорихме това по-рано, нали, но... Планирал ли си, защото... нали, имате, имате популярност, имате участия, да, да спреш да имаш, нали, full -time работа и да, да... само да си артист и да правите повече песни и повече музика, Ами... честно казано не. Защото а, работата ми ми дава. Защото тя е динамична работа. И аз съм минал през много позиции. Всяка позиция, която съм бил в тази фирма, ми дава нещо интересно и различен поглед на нещата. Mm -hmm. Каквото и да правя там, винаги мога да пренеса елементи от това в личния си живот, които да са позитивни, и елементи от това нещо в музиката. Da. Тоест аз черпя от там. Дори историите на моите колеги, някои не знаят дори, но аз дърпам от тях информация, за да мога да правя истории в музиката. Точно. А, и от друга страна, първо, че е нещо, което ми харесва да правя, а, и не виждам никакъв стимул да не го правя. Mm -hmm. Чувствам се добре. А, а ако тръгна да правя само музика, това означава, че аз ще стана зависим mm -hmm. от това, което ще правя като музика. Така е, да, абсолютно. Защото ще означава, че аз трябва задължително да изкарам сега май месец едно парче, после трябва юли месец да изкарам още едно, после mm -hmm. трябва октомври едно, за да може да ми вървят участията, за да може да ме викат по клубовете, да. за да мога да изкарам пари, за да мога да си храня детето. Абсолютно. А тази зависимост, това не е лошо. Да, нали? частимо. Това е стимул да работиш, но минуса на това нещо е, че особено ако не си на върха, нали, mm -hmm. не си а, каквото и да направиш да се поеме, mm -hmm. а, това е много рисково. Да. Изключително рисково нещо защото а, за да направиш един проект хубав, имаш два варианта. Или да инвестираш много в него, или да разчиташ да стане вайрал. Да. За да стане вайрал трябва да си много близо до аудиторията, която а, би го слушала това нещо, което аз, бидейки на 16, нали, съм много близо да. до аудиторията си. Е, ма виж, аз не съм на 16, те, нали, не, не цялата аудитория музикална, но така да, е, припомня, че младите са най-големите консуматори. Най-големият консуматор на да. музиката са младите хора. Тези, които идват на участие е са друга приоритета. аудитория. Ага. Да. Аха. да. Аха. Между това, кой я слуша и кой идва на участие, има разлика. Но, може ли да кажеш каква е? Ами да. А... Тези, които идват на участие, със сигурност а, я слушат. Да. Има преди, че масата от броя гледания, защото си да. говорим за броя гледания. Да, да. Нали, броя гледания не идва от а, хората, които идват да. на участие. Mm -hmm. Хората, които идват на участие, са обикновено хора, които работят в Офис, нали? а, хора с възможности, а, които обичат да се забавляват, по-френдли хора. Те си пускат един път през деня някоя наша песен или две да. или албума и слушат го, докато си правят някаква работа. Докато да. децата, нали, те цъкат по 10 пъти, по 20 пъти. Видяли да. тук като елемент, видяли този елемент. При тях играта е на различно mm -hmm. ниво. А, затова казвам, че е различна аудиторията. Да. А... А, и другото, което преди малко... Да, също ти сега казва, че ти дава едно, едно спокойствие за творчеството. Да, и... всъщност няма нужда да... да трябва да горят трендове. Да. А, а, мога да си правя каквото си искам. Да, това е хубаво. Дори да направя най-тъпото парче на света, нищо в живота ми няма да се промени. Освен, е, че ме е срам него. може и <laughs> да не те. Да. И, и Ако си го харесвам, пак, няма. Не. Пак, нали, спрямо каква скала и какъв да. А, това според мен е единствения вариант да се прави нишова музика. да Ако искаш да правиш нишова музика, която да е специфична, трябва да приемеш факта, че тя няма да ти изкарва пари. Mm -hmm. Ако имаш страничен доход или си милиардер като мен, да. Нали можеш да си нишова. Спраш... да правиш нишова. Да. Да. <laughs> <laughs> Аз съм инвестирал в едни криптовалути, чакам да стана милионер скоро. А, в новия титкоин. Но още не съм... TITCOIN. Днеска видях, че един приятел там черваше за титкоин. Които са много добре измислили, че подпомагат кампанията си проучвания за рак на градата и <сЕ Mitarat> така нататък. И са взели някаква порно актриса да им прави реклама. Викам брат, това създава супер много смесени чувства. Да. Но... Не знам как да го приемам. Моля цитирам, че порното създава смесени чувства в теб. Можеш, да. <laughs> <laughs> не, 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 ти ткой. <laughs> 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 порното не създава. Зависи какво е. Вау. <laughs> wow. uh, а, да се има върнем на има, има ли платформа, която обвързва блокчейн и музика по някакъв начин? Чуд? Ами има тия NFT-тата, да. които правят, ама... Честно казвам, не съм влизал Ти запознат ли си с nft темата? Не, не съм и влизал ясно съм много глян Гари Вист чат път какво говори за тях. Но не мога да коментирам, тъй като не съм супер запознат. Да, аз предпочитам така да когато, Когато не с... го знам да... Да, а за крипто, освен, че се пошегува, имаш ли наблюдение? Имам, да се... а... освен наблюдение, имам и сериозни загуби, така че... <laughs> да, <laughs> така ли, от <laughs> uh, койни. От коини, от шиткоини, uh, от, от -коини, всичко. <laughs> от хубави, от етериум биткоин, uh, случва ли се? Ами етериум беше единственото, от което изкарах пари миналия месец. Uh, извадих си печалбата, защото ми трябваха някакви пари. Да после викам, чакай пак ще си купя и те се сринаха заедно с всичко останало. Да. И изгуби. Да. Но... значи, както казват хората, не си загубил, докато не ги извадиш. А, <laughs> дока... да, да, да. Да, не се знае какво ще стане. Да. Това е интересна тема, аз не мога да я коментирам, тъй като не разбирам много. Обаче се да поканя някой човек, дето разбираме с друго да. това. има хора, които се занимават, следят ги нещата. Не съм от тях, аз съм малко така, който като види нещо по-импулсивно, действам. Тоест, като взимаш решение, следваш интуицията си основно. Да, което много често е грешка. Така ли? Особено за криптовалути. За криптовалути, не, не. Значи, ако има една платформа там, как беше, е Да. Значи, ако видите моя профил, в никакъв случай не копирайте нищо от нещата, които правя. Да, може да копираш Тифен, да, Да, но. Но... Това са, следващия въпрос трябва да е силно коя зодия се. Защото, защото аз също следвам така интуицията си много често и тя много пъти не ме е лъгала нали, за някакви неща. Въпросът е как да разбираме кога ни лъже кога не ни лъже. Ами добре, сега ще ти дам пример. А, интуицията преди две години или три ми каза купи си биткоини. А, това е интуицията. Интуицията ли беше? А кое ми каза не ги купувай? Не знам дали... Дат смисъл, интуицията ли ти ти каза? Не си? знам. <laughs> нещо в мен ми каза купи биткойни. Да. Ето, и това е въпроса да разбереш. И кое... нещо ме накара да не ги купя. А, и ти не ги купи. И аз не ги купих. Ами, е това е въпроса. <laughs> това е много интересен въпрос, защото аз съм си го мислил напоследък. Кога слушаме интуицията си, и вътрешния си глас, там душата, всеки го нарича по различен начин. Според мен, когато отговорът е позитивен. А, мислиш, Когато резултата е позитивен. Е, ма ние не можем да разберем в този момент. И кога е, примерно, его, страхове и, и, и други друг, друг неща. Чиста нерешителност. Според а, мисля, че това също е едно оправдание за нерешителност. Да. <сълт> Моята <сълт> интуиция. Не, а, това, което ме е накарало да не го а, направя това нещо. Също страха да не го направя. Или си казал, че нямаш достатъчно... А, защото да... Нали, да да послушаш себе си и да пуснеш едно парче, според мен, нали, да си кажеш рисковано е това mm. парче, ама ще го пусна. И, и да си купиш биткоин е много различно, защото там това, което според мен те е спрял или ме спира, е, че нямам достатъчно информиран избор, нямам достатъчно а, анализ и разбирания в темата, и данни, които да, да ми кажат да, направих го. За мен е отговора за криптовалутите, ако трябва да си говорим. И това съм си говорил с много приятели, които разбират и повече от мен. Никога не инвестирай пари, които ти трябват. Да, Тоест, за, за каквото идея да е да инвестираш това. За... Съответно, сега, окей, okay, да ги загубя тия пари. Да, няма ако, да свърши не, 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 са би парите, Аз... с които се храня. Не знам да има някой човек, да има пари, да не му трябва. не, не, ако, ако Но... ми е подсигурен да, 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 да. живота и на да, семейството да. ми, нещата, които трябва за да мине този месец до следващата заплата, защото ще взема заплата. Или заплата, не, нали, 3 няк... месеца, 6 месеца. Да. Все да ще има участие или не. Да, ето. А, нали, да. Нещата са окей. Okay. Да. Всичко отгоре може да бъде инвестирано. Може да бъде инвестирано. Или и собствен. ако шибак Ино Койна се оправи и тръгне нагоре, имам 2 милиона и <laughs> половина. <laughs> Ще така. Така се казва, Шиба Ино. Шиба Ино, аз името му някакси ме спира. <laughs> <laughs> Дали интуицията ми? Не знам. Ще разберем. Ще те първо предстои да разберем. Според мен, няма да говоря за крипто, но според мен основният проблем в този свят в момента е, че има твърде много хора, които са влезнали с цел краткосрочни печалби. Защото едно време, Излезна, аз го знам, Има хора по мен, които купаха, са купували биткоин на 30 долара, mm. но аз се викам да го разбирам това, но те хората говорят за децентрализирана система, за това да бъде средство за обмен, което знаят, че ти не го купуваш да го продеш, ти го купуваш да си купиш утре микрофон, камера, нещо, нали, не. и докато не са станат повече такива хора, някакси няма да има голям смисъл. Сега, и, не знам, няма да влизам в тази тема. А, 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 хората трябва да са информирани и да знаят какво означава цялата система зад дадения коин, защото той всеки един коин е създаден по различен да. начин, прави различно нещо, на дру, различен да. принцип работи, да. т.е. трябва да видиш какво стои зад него, да разбереш това добре ли е за теб, добре ли е за света. И ако отговора е да и на двете, окей, играй го. Но ако не, няма смисъл. Да. Предлагам ти да не говорим за биткоини. Добре. Това, което казваше, е по милионер. Ако станеш, ще те поканя. Пак ще, му ще, му ще му. кажа феномена, Руди, <laughs> който стана от музикант и вече купи корпорацията, да. за която работиш и пета продзенски агенция. <laughs> Дано да, да стане да. Но. До тогава, до тогава един последен така чакай ти кажа да. извинявай, защото сега като каза си спомних а, при няколко дена купувам този шиткойн, да. който реално ако стигна до един цент съм милионер и то много сериозен а, и си викам добре аз какво ще правя с толкова пари, после си малко колко клипове и студия мога да направя, да, а, ама нищо друго не ми дойде да на ум, разбираш и да. студия клипове и обиколки на света. Нищо не. друго не ми дойде. Да Еми, неко. това е показател, че правиш това, което е кефи. Да, може би да. Което пък е друг въпрос, нали? Как човек разбира какво е нещо, което е кефи. Защото моите разговори напоследък с а, различни хора показват, че много хора не са сигурни в това, което правят, дали им харесва. Правят неща, които им харесват и сказат, не знам какво ми харесва. Как стигаш до му нещо, което си Окей, okay, е това е, нали? Аз съм а, певец, аз съм музикант, правя песни, това ми харесва. Как разбираш? Ами, аз го разбирам на, на секундата, в която си отворя очите сутрин. Mm -hmm. Ако не ми се става и отиването до работа или до задачата, която трябва da. да правя, ми е с нежелание, означава, че аз не правя нещо, което ме кефи. Да. Докато ако стана и въпреки, че ми се списи към мен, не ще направя много яки неща. Да. Значи ме е кефи това, което правя. Да, това е. Това е страхотно Така разбираш, че това, което правиш, е кефи. Но другата част, как да намериш това, което е кефи, е трудната част. Ами, за да намериш, трябва да търсиш. Mm -hmm. За да търсиш, трябва да, да пробваш повече от едно. Да, това е. И, да, и като го пробваш. Да не бързаш да се откажеш. Да, хората много обичат да се отказват, много защото бърз. очакват а, нещата да бъдат лесни. Това въжи и за а, музикални инструменти, и за нови програми, и за нови процеси, за всичко, което е ново, хората много обичат да се отказват. Бързо, Абсолютно. и да намират извинения за това, защо това нещо не е тяхното нещо. Точно така. Най-обичам, най най това не е моето нещо. Да. И какво значи? Как така не как е твоето реши? нещо? А, ако ми просто не, не е моето той .е. след годин го казва, аз много обичам след годин. Хората си мислят, че намират страстта си, нали? но всъщност истината е, че страстта се появява много след като си избрал да работиш нещо, да вложиш mm. часове труд и тя тогава идва тази страст. Нали? Абсолютно да. А, разбира се, разбира се, понякога ти е ясно, че нали, то не те дърпа отвътре да а, uh, си физик, нали? Или то не ти е интересно как работи, защото ти да станеш физик, поне трябва ти, поне примерно и тази леща на камерата, ти е интересно тази оптика, на да. нали? Какво се случва? Ако не ти е интересно, не. Uh, но това е много яко, което казваш. Аз напълно те подкрепям. Скоро бях казал на някой, нямам търпение даже сигурно Вей съм казал наистина, <laughs> да, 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 стана сутрин, да, нямам търпение да се събудя, да се направя кафе и да почвам да бачкам. да. <laughs> Въобще, ако мога да прескоча частта с пането, но се опитвам да я заобичам. Ти си изцяло фриланс. Да, да. Но, нали, нямам семейство, не зависи нищо от мен. А, а фриланса, Трудно ли беше да минеш? Извинявай, аз просто ми е интересно. А, ма, трудно ня... ли беше да, да отидеш на фриланс? Ами не беше трудно, защото аз много исках. Обаче то дойде без да ме пита. Нали? Имах там една работа, в която работих и аз исках да се махна от там. Почна да ходя по други интервюта. А те също усетиха, даже ме бързиха. Е, хвали, днеска на интервю, защото стоям в 11 часа. Как беше интервюто ви към днеска, не съм ходил. И такова е стигнахме от там, че и те, и аз да се махам, и те. И е, в този момент аз в тази работа бях направил едно кратко видео за социал медия, което много се хареса от разни хора. Паралелно си правих мои видеа в YouTube. Е така, те са много смешни, нали? Но си ги качвах. Към днешна дата може така да кажа, ти се... Тряпи. Да, към днешна дата ме струва. Е, и направих няколко работи и приключвам с тази работа. А, търсих някаква нова, но в междувременно се появяват някакви хора и ми казват Абе искаш ли да направиш за нас нещо такова и ние да ти платим? Mm. И аз съм такъв естествено, че искам. <laughs> то ми е неудобно да ви искам пари, но със сигурност искам <laughs> да го направя. Не знам как ще го направя, но ма е страх да го направя, обаче го направя човек. Ще го направим, ще стане яко. <laughs> и то взе, че стана яко тогава едното видео, стана много яко даже. А, почнах, взех да почвам една друга работа, но ние броят съм не почвам, защото стоях един месец и всъщност бях наед за специален проект, който ме доведе до там, благодарение на това друго видео, дет направих фриленс. Ага. Те хората не знаеха, че им трябва фриленсър. Да. Но просто после реших, че не искам да работя с тия хора и се останах изцяло фриленсър и това почти значи, всъщност отговора на това как си защото си говорихме за късмета, да. за това всъщност проактивността и това да кажеш Абсолютно. да ще направя, да значение, Абсолютно. това Абсолютно. променя нещата. Всъщност станах зверски много по-проактивен. Преди работих в една друга компания, много ме кефеше работата там, но ако има нещо, което някой сега работи някъде и каквато и да е работа, според мен най-важното нещо е да е проактивен. Дори да не му харесва Абсолютно, компанията да. и работата, Нещо, а, ако го дразни пък нещо още повече и ако не става да се махне там. Нали? Но а, да, това, че се опитвах и имам едно мото, дето то е на, на Ричард Брансън. А, ако някой ти предложи нещо и ти не знаеш как да го направиш, кажи да и после разбери как. Да. Ако искаш да го направиш това Абсолютно, нещо. Да. И, и ми се е случило няколко пъти от тогава. Супер е то, то ти създаде супер допълнителен, такъв хубав вид стрес. А, сега това ми напомня, а, понеже имам и друг псевдоним. Той вече е много андъркавър и не го няма как да си го открил. А, правя детски песнички. Скандал. <laughs> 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 Верно ли? Правя детски песнички под псевдонима Чичо Чарли. Вау, Даниел Дани и... Чарли Шин. А, ами, аз по принцип така исках да ги направя първоначално да са песнички, които децата да слушат, но всъщност големите да разбират какво стои зад думите. Да. Нямах време да го задълбая толкова, така че станаха просто забавни детски песнички. Но почти всеки месец по няколко пъти имам а, запитвания, може и да дойдеш на, да направиш участие да. на Чичо Чарли а, в парка, на домашно, на каквото и да било нали? с хонорар. И не мога и не мога да се пречупа. Вау, wow, и това оказваше <laughs> сега тук пред камера. Yeah, oh, да. Ми, това, да, нямаше как. Това казва. е точно е този момент, за, за който ти казваш, нали, да, е, реших да го направя и то тръгна. Да. Yeah. Но аз не мога да се пречупа все още. Да. Yeah. Ами, пожелавам ти следващия път да, да кажеш да. Ще ти кажа дали съм взел на да, бих участие. дошъл на участие. Би дошъл. Да. На детски песнички. Скоро бях на първия детски рожден ден, на който присъствах на, една, на, едно годишно бебе. Нямаше участие, но беше супер забавно, всъщност. Ще ги пратя после. Да, яко. Не, наистина много яко, да. Това ме е занада много. Нали, много е, имам още жокери, ама да, за друг да... път ще си ги оставя да поканиш пак. <сък> да, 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 то тръгва. Аз не знам колко е тръгнало, не се чувствам, че нещо, което знам е, какво съм направил, но успявам, тествам и то се случва. <сък> Его, дори благодаря на това, че в YouTube нали, качих видео и се запознах с роби през YouTube и сега има. Не, че не мога да не има друго студио и да записвам, но има тази атмосфера. <сък> и това, примерно, роби беше един от първите хора, с които се запознах, които качват в YouTube. И за мен беше много важно, защото до тогава не познавах почти никого. Преди, преди Роби, се бях познавал с други хора, mm. които са беги от филмейкинг community. И беше супер! А, и те са много готини пичове, там има всякакви... И... Цецо го е създал, Цветан Величков се казва, някои от хората, които гледах, може да го знаят. И това е причината да искам да правя този подкаст. Първо, за да срещам аз с още mm. хора готини, и второ, хората, които гледат, чрез подкаста да се срещат, нали? Извинявам се, ако много пъти съм го казвал това нещо. <сък> на тия, които слушат. <сък> Повторението, съм... майка на знанията. Да, утвърждение. утвърждение, предния път питах предния си гост дали вярва в тия неща. Ти имаш ли, вярваш ли в това нещо, да имаш утвърждение, да си казваш нещо прием сутрин пред огледалото или да си го пишеш или преди да спиш да си повтаряш, аз съм много добър музикант или аз съм много готин човек. Не, аз не бих залъгвал себе си такива неща. Аз съм много добър музикант. Не, мисля, че нямам такова мото. Може би по-скоро визуализирам когато искам да заспя по блаженно визуализирам как би изглеждал перфектният сценарий на това, на това, на това. Верно. Да. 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 И аз се визуализирам някак. Да. Би, как би изглеждал успеха на даден проект или на нещо семейно? Или да. Как искам да бъде семейството ми след 20 години, как си го представям? Или след, да, след 10? Или да, след 5, Да. Или другата седмица? Да. И това ме кара да се чувствам добре. Да, просто това за е като една да... мечта. Ами да, това е а, като тия билечета, ето ги търкаш, нали? ти в момента на търкането си да. визуализираш нещо и ти е готино и ти създава да, да. хубава емоция. Така, да, само че... Ще... Да, това е добър съвет mm -hmm. за по-лесно заспиване. А, а, а... може да импровизират и с друго, каквото има е кеф хората аз не мога да им казвам. Искам... Каквото искат да си визуализират. Да, те се знаят. <laughs> аз <си> имам предположение. <laughs> Titi Titi, Titi, <и> Tони, Rods, казв, а... Тити ти Тити Лана Роуд, как се казва? Как ти да Един въпрос, който. Ще сега... ме караш да сърчвам. Просто <Both> <laughs> покажа. <будут> <пока> <А> <пока <birds> скоро обсъждах с един човек, млад артист, който си говорихме, че като прави музика, примерно той е рап или каквото и да е, се слагаш псевдоним, и с този псевдоним ти ставаш един вид друг човек. Mm -hmm. И можеш в песните си да си някакъв гемста и както рапърите пеят много от тях, нали, а, всичките пари, не знам с какво не му се нищо в момента. Но обаче ти иначе ти друг човек. Да. И никога не трябва да споделяш личните ти си тързания. Примерно как възприемаш света. Какво мислиш ти по този въпрос? Как, като един артист? Сега. А... мисля, че има успешни такива образи, да. но смятам, че има и неуспешни такива. И повечето са неуспешни. Mm -hmm. Но, примерно, Боро Първи, аз много му се кефа на него. И аз. <laughs> и аз много му се кефа. Той създава а, във всеки албум създава героя, защото героя във всеки албум а, е различен. Има нещо такова. Да. Има различен филм, който прави героя. И това да. е: примерно много интересен образ. Mm -hmm. Той е по-различен в реалния живот, но не е да кажеш някаква вселена разлика. Нали? Да. Тук се прави на тега, пак там да е добряк или обратното, нали? Да. А, просто виждаш, че тук в този албум е създал този герой и образите на този герой. Mm -hmm. а, което е интересно. А, но има много хора, които. Пеят за неща, които не ги живеят и там вече малко е смешно. Да. А, с Лексас, не знам, знаеш го, Лексас, предполагам, не мога да се а, а Един цветнокосля. Точно така. Ага, да. А, той пее песен най-лайк, нали? Той беше в клипа, да. А, да. Не, не пее вътре, но е в клипа, да, да, но с да. него имаме една или две песни, които също не са излизали. Да. А, и сме си говорили с него, той ми казват още тогава, нали, не дей да пееш неща, които не са истина. Защото автоматично да. ти не ги усещаш mm -hmm. и аудиторията ти не ги усеща. Ти си фейк. Да. И това е да си фейк. Да. А, ще дам още един пример. Дули от моята група а, правеше различни парчета. Едното парче му се казваше нагъл. И той там влиза в образ, нали, mm -hmm. на някакъв, който е много тегъв и така нататък. И ходим по участие му и към Добре, да, айде, изпей си песента. Да. М -м -искам. Не е искам. Айде, ]то. да тя е. Парчето е яко. Да. Изпей го. то не е моето бе, това не съм аз. Как да го изпея? <сък> да. Окей, <сък> да. <сък> да. Okay, като влезеш в образа, можеш да го изиграеш. Mm -hmm. Не е проблема. Ама после е много очевидно, че не си ти. Да. Ти ако си позитивен и се правиш на тегъв, не върви. Да. Да. Ако си гама-машкар, пък се правиш на алфа, нали, пак, пак не, върши, не върви. Той иска да кажа, че нали, дори как даш пример с Боро, който създава един образ, но той все пак ги възприема и е, ги шлайфър. изживява. Да. Част от тия неща и той е в някой от е за себе си, как е успял. Аз да в смисъл, че Боро е много комплексен. Yeah. <laughs> Боро е yeah. много комплексен и а, може би не е най-правилният пример. Yeah. А, но той създава герои, да. които са адекватни. Да. И можеш да направиш разграничението и като го видиш да, да, кажеш, окей, там ти беше героя този, а тук си ти като човека. Да. А, докато други хора, това е което на мен не ми харесва, излиза на е клипа и се прави на някакъв с някакви коли, с някакви жени, дете, той такива само под найем ги вижда. Да. Да, да, да. Доли казваше едно нещо за нашата група. Ние пеем за нещата, които ги живеем. Да. И това, което се вижда на камерата, обикновено е това, което правиме. Да, поне. И в живота си, да. Да. Са, не се напрягаме. Два, три, шота. <laughs> да, няма, няма голямо напрежение. Да, това е страхотен отговор. А, чакай, че исках, а, исках да. Се Сложих си миналата година брекети сега, ти кажа. А, между другото, аз искам да те питам, <laughs> <laughs> защото и аз мисля, да се слагам. А, аз се сещам, защото винаги където и ви да отида в студио, телевизионно. Но те почти YouTube, не се виждат, бе, човек. Искам да ти кажа, имах и тук един много крив за и където и да отида, ние винаги сме много народ, нали, като отидем с групата да. и мене винаги ме сега слагат така, че кривия ми е за да сочи камерата и гледам и сега, пак е посочена от тук да ме снима, но той вече ми е изправен. Да, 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 но те са някакви керамични ли са твоите? Водат се сапфирени. Сапфирени? Да, обаче понеже... Но фешен звучи. Ами те са прозрачни и не, не се виждат обикновено. А, докато не им отсветя ластиците, защото трябва да пия кафето с сламка, което не мога да направя, защото аз пия по 4-5 кафета на ден О, това гандно, и ги отсветявам да. за отрицателно време, така че... А, и после се избелват ли? Ами те се смерят на всеки месец и... А, всеки месец тия малките плочки. Ластичета. Ластич, а, ластич, сано, А който... ти имаш и ластиците, те всяко едно такова е свързано с ластичета помежду си. Това не е ли метал? Няма значение. Аз съм убеден, че има хора, които искат да а, Добре, тогава, ако има такива хора, които не са решили да го сложат, и на тебе ще ти кажа. Най-голямата ми грешка в живота е, че не ги сложих преди 20 години. А каква беше причината сега да ги сложиш? Освен, че имаш един Ще ти кажа причината всеки път да не си я слагам. Да не си слагам брекетите. Да речем... 13 да съм бил, имах такива шини. И аз имах тогава. Обаче много да. ме дразних и ги изхвърлих. Също, да. Изгубих ги, изгубих ги. Да, да, да. А, той си излезе това кривия зъб, там той ми размести другите, бях малко така... Абе, грозна картинка. А, викам си сега, аз съм на 16, ми те в училище сега ще ми се, се смеят. Да. Ставам на 20, викаме, аз сега ще в университета, там ще ми се смеят. Ставам на 20 и нещо, викам и аз сега работа почвам, как пък точно така, ама аз си нямам и няма приятелка, сега как ще си хвам приятелка с брекети. Много трудно да е. Нищо общо човек. Да. <същи> <същи> как ще си хвам приятелка, пак, как, пак на работа, път те ме повишиха сега, как на новата работа да съм с брекети, пак почна музикалната кариера, пак как ще ходя с на брекети участие. на участия. Извинения винаги мога да си да, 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 да. Но Просто осъзнах в един момент, че не се усмихвам достатъчно. А... На снимките, където и да има снимка, или съм с затворена уста, или съм е така настрани усмихнат, накриво, да криво, да си крия тук този зъб, който ми е кривия навън, <сíns> навътре. <сíns> и това ми е комплекс, който само Разбирам. аз създам. Да, и да, аз имам такива комплекси, хората ми, къде си луд, но а, всеки ги има. И въпросът е, че нищо не коства, не е тежко, да. Е, нищо не коста, коства. Кост някакви пари, да. Коства някакви пари, ама резултата. Сега, понеже показвам от време на време на хора, как са ми били зъбите преди и след, защото те не ти обръщат вним... хората не ти обръщат е, да. зъбително. Да, никой не му пука да. че. Наистина затва крив Много рядко някой ще се вгледа нещо, всеки му е сета Да. И като им кажа, нали, много му бяха криви зъбите. Какво ще са ти били криви да, за те, нали да че Ти беше наред, бе, за да. от 20 години. Викам, добре, искам само да ти покажа една снимка. Ех, е, чак така ли бе? <laughs> <laughs> Винаги е едно и също. И за 2-3 месеца ми се наредиха зъбите и сега просто се придържат за. А имаш ли друга здравословна причина за болекарите, която изтъкнаха? Ами, кръл... да, казаха ми, че ако не го оправя това нещо, още 10 на 15 години и тук ще се създаде някакво напрежение в да. челюстта, защото ми се блокира за хапката и няма триене. Точно така, да. Това ми казаха и че трябва да го оправя. Да. Това е едното най-често. При мен, е, че е много дълбока и ще почнат да си буквално само да си разкръвавям венците. Един от прените ми гости е радост, него не говорихме за брекети, но той също на на сумати години а, се сложи. Су... 30 и нещо се 36 се сложи брекети. И пак той абсолютно такива, които той е много интересен, защото той е свързан с челюстта, от там главоболе ага, се получава. Да, да, може дори проблеми с гръбнака, като да, това. Така че, страхотно. страхотно. Да, исках да те питам, вика викам, аре да. после ще... Няма проблем. Да. За всичко говорим от това. Но отворено. съм убеден, че на някои сме помогнали в момента, защото тези много хора носят и ластите те предърпват и челюстта. Да. Естетиката има, а, много го има и здравето. Нали? И здравето го има, и се чувстваш по-добре от всякъде. А, това личното усещане, да не те спира нещо и да си мислиш, аз няма да се усмихна сега, защото са ми криви зъбите. Това, като се махне, просто ти отваря съзнанието малко. Да, да, да. Което е много важно. А, това, което ми казаха за болекарите, не си закъснял. Да. Няма никакво значение дали си на 15. Всъщност има значение, ако си на 15. Но от на да, там нататъка, 16-17 и натам, вече е сета. Да. Така че дали на 20 ще го направя или на 30 и косур, колкото съм аз. Да. Сета. Да, на сумата така, че години. Просто ме е на сумата години. Как го завърваме? Ами добре, страхотен завършихме Мисля, че брекетите, <laughs> мисля, че брекетите заковахме. Някоя друга тема. Протези за крака, болки в коляното. <laughs> за -за -за заковахме с брекетите края на този подкаст. Преминахме през страхотни теми. Да, интересно. А, за всички, които слушат и гледат и а, случайно не следват роди или не са запознати с творчеството, отдолу ще има линкове. А, много лесно му ги намерите и да слушате. Следващото участие скоро ще има ли? То, това ще излезе след седмица и нещо. Има интересното обаче, че по сега... извинявай, че малко пак ще отклоня, но сега заради пандемията всъщност да. имаме много участия онлайн. Да. Корпоративни много яко. събития, които се случват онлайн. Много яко. Да. Има на 1 юни, само че не знам къде, участие в някой парк. И оттам нататък сме по морето. По морето, Почти юли месец уикед. по морето. Да, Юли. Юли, примерно. Имате юли, мисля, че имаме на Рапя. На Рапя. Юли месец на Рапя. Юни месец Черноморец. 2, 29 и 30. Варна, 2, Юли. Добре. Абе, в. Сайта... Аз ще проверя, но ми се иска да дола на лятно ваше участие. И който иска, ще се засечем там и благодаря ти много, че присъства тук днес. Това беше огромно удоволствие. Чао на всички и до скоро. И да се абонирате за всички канали, които той ще ви каже. Да.